Тън, тън, тън. Ама какво е това? Някога чудили сте се, нали има Poppy Playtime за Android? Имате късмет. Защото ето това тук долу, където е Poppy Playtime 3 за Android. Знаете кое е студио и сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа в YouTube, но няма да ви показвам играта още как се играе. Нека да напишем. Реал. Както виждате, това е това. И това е човекът, който го е създал. На мен малко ми е бъгало. И нека да ви покажа нещо. Това, разбира се, е трейлърът просто. Но след това ще видим как се играе. Има и на фона такова от този създател. Той е създател на тези неща, които не могат. Айде, просто. Видим, точно така започва и моето. Нека да видим как започва неговото за компютър и как започва моето. 1:1 е с моето. Така се пуска и моето. Ето той е на компютър, но защо просто не си го взе за телефон? Явно няма пари за телефон. Нека започва. Playtime. Скипваме го. Чакайте да го удари. Опа. Какво стана и аз не знам.